и нямам нищо против въпросния инвеститор да ползва минералната вода 12 години. Но ние тук, господин Седаков, сме избрани от гражданите и от жителите на община Троян да отстояваме и спазваме и да отстояваме обществения интерес. Аз тогава споделих според мен какъв е обществения интерес. Че ние трябва да осигурим достатъчно количество вода. След като има достатъчно количество вода за инвеститора на въпросната концесия, ще дадем и на другите, защо да не дадем. Но в село Шипково основният момент за развитие е реализирането на тази концесия. От тази концесия няма да спечели въпросната къща за гости с 6 години срок за ползване, а ще спечели цялото село и общината. Благодаря. Господин Сираков, дуплика. Господин председател, уважаеми господин Български, 18-та година по мое настояване общинска администрация възложи на Българската академия на науките да направи един много задълбочен анализ за състоянието на минералния ресурс в село Шипко. Този доклад, между прочим, съвсем наскоро е изпратен и на вас като член на комисията. И ако ви направите един преглед на състоянието на ресурса отел 36, отел 2, които с показатели могат да задоволят и чифлик, ако трябва да се изкара една тръба до там, няма да говорите по този начин. Аз, за да предложа това нещо, съм наясно, че концесията е първостепенна. Но аз съм тука също да защитавам интереса на предприемачи, които работят в туристическия сектор и искат да реализират идеите си. Така че, водата в Шипково има, не се притесняйте. Благодаря, господин Сираков. Други желаещи за изказване? Заповядайте, господин. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо кмет, уважаеми заместник председател, уважаеми заместник митове, колеги, Групата на ГЕРБ също ще подкрепи концесията, защото смята, че е от жизнено значение за гражданите, за хората, жителите на село Шипково. Искам също да поздравя госпожа Керембова за усилията през първия мандат и втория, за да намери концесионер, желаещ да направи концесията за Шипково. Благодаря. Други желаещи за изказване? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. Да.